Така, здравейте потребители, днес ще играем на Minecraft Survival Epic. И както виждате защо съм тук. Питате защо съм тук. Бях тук, копах 15 минути 59 секунди и ми показа, че мога само 15 минути пак. И по тази причина в мен съм в мината, целият епизод е загубен. В момента не знам откъде е дойдол, затова ще ме извините, ако използвам гейм мога да пробия тук нагоре и да видя къде съм, но защото трябва да се прибера, особено може и да не го правя, защото може да скъсам епизода, да скъсам епизода. Аре бе, спри! Спри ли да ме дразниш? И затвори вратата, като излизаш, молята. Че не ми пусна под снимкачката и ме даднеш ли. А в мен снимам клип. Добре, ама затвори вратата. Шакалака, дай патлака. Шакалака, минавам през патлака. Бързо реген. Чуете защо ми се връщат сърцата на писал съм, я да видим се. Туш ме изби без бънето и бе. Бързо се регенерираме. Как се чуете защо имам само каменна църква. Ето заради това. Такова. Или пък заради това. Така, извинете ме, че преди малко заснемах един епизод и ми каза, че не мога да го кача. Затова съжалявам, може скоро да има клипове на Skyblock с приятели. Но не знам, извинете ме, че само клиповете са по 15 минути, аз искам да ги правя по-дълги, около 20 минути. Аз имах клипове 30 минути, 1 час таки с клипове. То всичко е заминало на вятъра и трябваше да изстреля всичко. Бях в един survival, намерил диаманти, защото не спрях да бъда в мината. Дори живях в мината. Но езо, че няма да намерим тук диаманти. Че няма тук да намерим диаманти. Там бях намерил смъти диаманти, вече бях набъхтен бях готов да отивам при боса вече. Ама нямах ендърпели. Видях, че не ми даде да кача епизода. И диаманти, всичко замина на вятъра, трябваше да изтеля всичко. Пък не съм качил следващите епизоди, защото едно момче в първия ми епизод ми каза, че съм го читал и таки с работи не ми вярваше. Но ето, ние сме богаташи, минаваме с Айрана. Айрана е нашия живот. Айрана е нашия набъхтен живот. И каменната кирка не е набъхтена кирка. Виктор Ненков е набъхтена кирка. Члад. Ако някой пита защо съм списала на такива настройки, защото на голям екран ми е много тъпо да играя. И е много гадно да почват да ремонтират съседите точно когато снимам клип. Точно когато снимам клип, уния съседи просто ще ми решават. Да си направят един хубав ремонт. Пак баба ми после като чуи ремонта, иска да се почисти. Ставаме забъркани и ето го резултата. Ако ме питате защо не казвам да спят да чистят, защото не са чистят. Защото баба ми не е чистила отдавна, ма е кеф, никой да не ме гони от компа. Ето зато и защото няма кой да идва да ми крещи. Този път ще гледам да не забавям така епизода с просто тики, а направо да сме минути и да копаме с набъхтени ръце. Всичко го мразя. Мразя, че чистя точно когато решавам да направя един хубав епизод.
И така ще има линк за клиповете на приятелите ми, дори ще има линк за канала им. Да, наистина ще има линк за тяхния канал. Така че защо е така тъмно? Защо? Ми изглежда, че монитора ми е много надалеч. Така. Супер. Поправихме се. Сега бих казал да счупим нещо. Айде тук диаманти няма ли в този survival? В този survival не намирам нито един диамант. Кой пречи да намери диамант, ще го убия на мега. Никой, добре. Само ще се убия. Откъде дойдох аз е важното обаче? Там. Майче дойдох ето тук. Юху, намерихме сегашчите! Където има 3 торча означава знак вкъщи. Даже 4 ще бъдат. Няма пльокита тук. И тук също няма пльокита. Аре, къде са тези пльокита? Пльокита Diamonds. Къде са любимите ми пльокита Diamonds? Лейди Диамант. Аз съм Лейди Диамант. Ето. Тук трябва да сме, нали? О, околата. Диаманти! Диаманти за мен! Юху! Първите диаманти! Не! Така, това ще бъде за епизода. Съжалявам, че беше само 6 минути, ама идват с първи смекачката и ще има продължение.